Аз съм Незабравка. Днес ще ви покажа как да си направите лепкаво вкусно брауни, което се случват много бързо нещата в кухнята, не се цапа много, много е вкусно и винаги имаш продуктите, дори не трябва да ходиш до магазина. Последвай ме нататък. Сега продуктите, които са необходими за разкошното брауни. Във всяка кухня ги има, по всяко време. Това е много бързия и много достъпен десерт, когато чаквате гости ненадейно. 3 яйца, 200 грама захар, 150 мл олио, 85 грама масло, 65 грама какао и малко сол. Смесвам 3 яйца с захарта и ще ги разбъркам с обикновения миксер. Започвам. Харесвам тази рецепта, защото ми е много бърза за приготвяне. Винаги имам съставките, което на мен това изключително ми харесва. Много е вкусна. Аз добавям и орехи. Измерила съм ги този път 150 мл. Този път съм измерила орехите и са 50 грама. Смесвам яйцата с захарта. Ето. Смесвам какаото с олиото. Не искам много бъркане, няма много такива различни сложни неща, просто аз съм си избрала малък съд за какаото. Логиката на това нещо е, за да се разтворя хубаво какаото, ако и да не направите тази стъпка, също е подходяща. Добавяме орехите. Така. Добавих орехите. Сега ще се използвам тъвичката. 20 на 20 е моята. Може да използвате и правоъгълна, която е наполовина, но ако направите двойна доза е по-добре да е така. Изсипвам това нещо тук и отива да се пече във фърната на 170 градуса с вентилатор. Аз винаги пека печевата на долен релтан с вентилатор 170-180 градуса. Това е най-добрият вариант за печени. При браунито не целим пухкава консистенция като кекса, затова тази лепкава смес не върши идеална работа. Ще я добавя в тавичка за печене и ще я изпека. Няма да става пухкав, тя сърцевината остава влажна, лепкава и няма да се надуе, така че на нас това. Ето го във фурната. Трябва да изглежда изпечено, но в същото време да се вижда как се движи. Като го разтърса, да се движи и тук в краищата да е влажно. Оставям го да изстива.